И здравейте на всички, аз съм Flamebuster, а това е първи епизод на Prototype 2. Реших да снимам тази игра, защото почти никой не снима и се опитах да видя дали ще стане при мен. И така, сега почвам да снимам. Защо се метнах? Да, тук има няколко мисии, аз ще отида към Мъто. Не, кацам. Не кацам. А може и да кацам. Бяга тук. Да, тази игра ти е някакъв мутирал човечец. Мисля, използвах думата човечец, защото е малко разсезнат да му кажеш негър, защото той се е негър. Но тази мисия what the fuck убил бащата, what the hell, този колко убил и сега ще се отмъстя. Не знам кой се убил, но ще се отмъстя. И да, малко съм болен, така че малко съм хребав. Добре. Сега трябва да отида първи баз да черня. Нямам. Не съм спец по руски. Уча, ама не съм спец по руски. Не съм уча руски, но не съм пак спеца. Каснах. Добре, тук е някаква хеликоптер. О, ще се правим на пилоти ли? Опа. Бърка копчета. Да, трябва го изям. Ясно ли, човеките? Става сто прошпавят. Какво става? Хи-хи-хи. Не, нищо не остане. Да, та базука. Добре, сега станахме пилот. Малко тук не говорих. Питайте ме, не знам защо. Сега, сега имаме съобщение от бившата, може би. Не знам. Тук от командира. Добре, гачи дългия разговор. Те с Библията ли си да говорят? Или Шекспир? Нямам. Колко хубав постер е там горе. Добре, така съм готов. Са хеликоптер, че ли ще караме? Това ще ме първи път, където карам хеликоптер. Значи танк вече съм карал. Гати, якто. What the fuck? Не ми кажа, че ме спрачиш в съседния град. Моля те, не му го казвай. Не, седайки ме спрачи в съседния град.
има пожар. Браво, като има пожар. Много хубаво да изгоря долу. Охо, там чупи изгради нещо. О, час си стрелям. О, ва. Аз съм някакъв отряд тук. Айде, геде боб. Патака. Сега се изимна малко. Аз ще гледам обаче по-високо. Да не се изгубя. Добре, навсякъде сензорите да са червени. Значи навсякъде има зомбица. Ей ли е бе? Аха. Той мога и зомбита. Навсякъде. Те с какво правят, бе? Дрифта са болети. Ух. Ау. Чакай. Виж ми заяди. Моето или неговото, не знам кое. Вау. Ей, лудак. Без катастрофи да има тук. Ух. Вижове! Това сме избута! Ще да се издигна, че сега бързо ще се хакна в някой сграда. Като си. Чай малко. Опа. Ще трябва на ракетка бърза. Нищо. Се радват. Не съм стрелял. Още по-яко. Къде там? Или толкова си викалахме? Тук. Мислих, че някъде в човека на баба. Презебава беса. Бре, баячингеца, бе. Баячингели имах. Първо ще е по-лесно. Съм навика главно обичал с ракети да работя така, че не са очудвани да всякъде да летят ракети. Чакай да касна малко надолу. Охо! Откъде ще имаме атака, бе? Който бързач там, бе. Айде, яше ракети. Айде, едно попухна. Сега бъде другото. Ох, чай нещо губя контрол, когато те няма. Нищо тук се получава. Някакво. Тут много трудно се управлява хеликоптер. Не, защо бягаш, човек? Знаеш какво ви ракети, бутнешки са вкусни. Вкусна ванилия са. Нарезаш и долу. Айде, пукнай ти. Пукнай. Чао, построим малко, вече пукна. Сега се лучи, ще оттам. Аха. Само ако беше чувстваш, да е качако. Чупай, гати водака, къде скачаш, чо? Този видеоклип може би ще бъде само тази мисля, защото може би ще бъде дълго, като я гледам. Ще бъде доста дълго. Хикс, защо? Стрелях по нещо. Яроци ли него, бе? Всяко не умре пак, да. Не, чакай да оцелих него. Сега вече го оцелих. Пък. Блокаж. Like a boss. Тежки ли умряха, бе? Яре ми цъкам Хикс! Спаси се, бе!
Ти ли ще ме стреляш, бе? Кабарак. Айде. Духу там жори. Voi ce da bene aici. Tu asta și că metri la bucu. Că va că le zon cu spraia. Sparta. Haide, tot pukna. I to pukna. Mă vii oще сте. Нахална работа. Во тихо тякаре, бе. Чака аз са право да стреля по той, като дойдат. Айде, ракетника в атака. Колко трябва да го пазя, бе? Бум! Защита. Какво се пазя пак от него? Нахална работа си обаче. Обаче ще поставят сабва с всичките. Не благодарници. Блок. Още един блок ли ще има? Ето там. Туф. Аз съм някаква скорострелка. Не, остава тук. Не бях накосан. Май спотепах малко по малко. Да, тази игра е доста сложна, така че не се препоръчва така бързо да я играе. Пускай съм мощна пътето. Мисля, ако сте не са запален геймър, може да започнете една малко сложничка и не чак толкова гучна графика, но пак става като за такава игра. Хайде, още една дървета, то е алта. Танки, бе. Абе, защо ви ги пускали такива? Колко ги обичам тез. Виж го, този грозния. Нека ходи нека Бойко Борисов. Да, ето там един. Ще я взема първо спус.
напрегна. Факаш ли с мене? Всяко пак трябва да бъда ние ще направо да знам. Иначе провалих се на мисия. Това е супер странно. Не, всички са още тук. Не, чакай ме. Изве. Само ще преграма рада. Тум е някакъв ръбист. Опа, не толкова резко. Той сам каца. Топ, аре, кой се качва да се качва. Ами то синя. Хилеви. Гачка втора пизде. Чай излетим. Хихи, един остана долу. Базо отдел 27. Добре. Айде. Скоро свършва мисията. Как така? Уау, тук някой Годзила яла от сградата. Тази сграда е много симпатична. Малко червена, но ще живея там. Особено в червената част, изядената. What the fuck? Къде е тази база, бе? Аз обикновено обикалям целия квартал за една база. Ами, добре, момчета. Това може да е краят на тъпата мисия. Аха, ето го. Ето го. Се приземявам. Ще оцелея ли? Езве. Ще се разбием. Ама не. Чай се. Перфектно кацане. Значи, че той само ще касна. Ето аз каснах един път, той още един път ми каца. Иначе. Шофьор ще ми става. Да. Така, още ли тероризираме? Бре, още съм битахбах. Аха, измъква се тос. Измъкнал се и милка. И добре, ви, какво си ти ще гледаш, ви? Идете в убежище, Данна е само. Защо мога фенерче? Значи ще бъде опасно. Значи ще беше. Тук ще така голяма простотия. Надявам се това да не го беше... това да не го беше чул никой. Ще простия. Пишете долу в коментарите какви игри аз... пишете в коментарите предположения за игри, на които аз да снимам. Да ви покажа моят геймплей. Аре, зави малко, бе. Пък и то гайче тъпя самолет. Ем наляво, ем надясно не иска. Той не знае какво иска. Добре, кацам върху някаква причка. Маре, бе. Гаче бавното самолетче. А самолет тип Лада ли карам или? Ко? Те естествено набутаха на изкапания самолет. Фъртулет. Ширтулет. Са пак ще кацам втори път. Не, бе. С ето ли излизам? Ареде. Bitch, I'm the boss. What the fuck? Опа. Малко паднах. Добре, разходвам се по покрива и... Дана Мерсер. С дъщерята на оня дед го убиха. Чай, ти още ли говориш, бе? Значи телефон на централа такава. Поне може да се катериш? Не, той не може. Малък гъл вече се катери. Чай ще се кача върху перката. Язве! Гаче ми сяда. Какъв е този опит, дет ми го даваш, бе? Яре, покача са на...
че ето е малко по-надалеч. Бе. И това беше от мен. Аз бях Flamebuster. Пишете долу в коментарите какви игри искате да играя, да видите геймплея. Пишете ако искате и хоррор геймс, вече съм играл, може и да преигравам. И довиждане от мен и до скоро за сега.